Здравейте! В тази поредица ще покажа практическата страна на стоицизма. Една философия, която се надявам да стане и житейска философия на повечето хора в България. Как да се справим с трудностите в живота, да бъдем по-спокойни. Как да живеем по-мъдро, да сме смели, справедливи и умерени. Това са 4 стоически мъдрости, които ще са и в основата на всички видеа. Кой съм аз и защо да следите този канал? Аз съм Петър Теодосиев и се интересувам от стоицизъм в последните няколко години, последните 15 месеца активно правех друг подкаст и проект свързан с стоицизма в България, където множество зрители и слушатели ми дадоха положителна обратна връзка и буквално ме окуражиха да започна мой собствен проект, което и правя сега. Какво е стоицизъм? Стоицизмът е древна философия, която учи как да запазим спокойствие, независимо от обстоятелствата. Това е философия на действието, която ни помага да се справяме с ежедневните ни предизвикателства. Ще разгледаме теми, които можете да приложите веднага във вашия живот. От контрол върху емоциите до това как да поддържаме вътрешния си мир, като нещата не вървят по план. За раздялата, за смъртта, спокойствието и ежедневните ни трудности. Всеки ден ние трябва да минаваме през различен етап и различни трудности, които живота ни сервира. Стоицизма има инструментите да се справяме с тях. Всеки човек е в различен етап на живота си и различни неща му се случват. Но гаранция е, че живота се случва на всички ни. И това да се случва живота, наричам аз всяка една трудност от това да се спънем и паднем до загуба на близък човек. Така че аз вярвам, че стоицизма помага не само на тези, които истински преживяват сериозни трудности в живота, но да живеем по-добре и да бъдем по-добри хора са истинските стоически принципи. Стоицизма буквално е житейска философия за справяне с трудностите. Една от основните идеи в стоицизма е дихотомията на контрола. Фокусиране само върху това, което зависи от нас и нашите действия. Това е една идея от Епиктет, но важното тук е да разберете, че в основата е нашите действия. Ние можем да контролираме само това, което е в наш контрол. А основното в наш контрол е как ние приемаме света и това, което се случва около нас. Ние не можем да контролираме света, не можем да контролираме хората, но можем да контролираме нашите действия и как ние приемаме това, което се случва. Според Епиктет и стоиците няма добро и зло. Има само нашата представа за това какво е добро и какво е зло. Но подробно в различни видеа ще обсъждаме тази тема. Ще обсъдим и как стоиците гледат на трудностите като на възможности за израстване. Античните стоици са вярвали, че препятствията пред действието стимулира действието. Сенека съветва да наблюдаваме емоциите си преди да реагираме и да се питаме, наистина ли това е важно в дългосрочен план? Тази техника помага да преодолеем гнева и тревогата си. Стоиците не крият или потискат емоциите си, а успяват да ги разберат и рефлектират. Те не насърчават потискането на емоциите, а по-скоро се стремят да ги разберат и управляват чрез рационално осмислене. Те вярват, че емоциите възникват в резултат на нашите преценки и интерпретации на събитията, а не като автоматична реакция, която не можем да контролираме. Ще говорим за важността на самодисциплината, не само за постигането на цели, но и за поддържането на вътрешен баланс. Райан Холидей го описва като основата на щастливия и спокоен живот. Лично аз съм голям фен на самия Райан Холидей и в тези видеа ние ще коментираме доста и книгите му и неговата концепция въобще за стоицизма. Ще говорим и за амор фати, да приемем съдбата си. Това е идея, която ни насърчава да приемаме и дори да обичаме всичко, което ни се случва, независимо дали е добро или лошо. Това е ключа към истинското спокойствие и мъдростта, която стоиците искат да ни дадат.
Целта ми е да ви помогна да видите как стоицизмът може да бъде практичен инструмент за подобряване на ежедневието, от взаимоотношенията до начина, по който се справяме с стреса и предизвикателствата. Може да са нормални битови ситуации или наистина трагични и трудни моменти, през които всички ние трябва да минем през живота си. Ако искате да научите как да приложите стоицизма в вашето ежедневие, може да се абонирате за този канал и да получавате известия при ново видео. Нека заедно се учим да живеем по-добре, по-спокойно и по-уверено. Всяка седмица ще пускам по едно видео и също така ще каня гост, с когото ще коментираме стоицизма и практическите му приложения в живота, бизнеса и работата ни. Абонирайте се за канала и следете новите неща. В Patreon ще публикувам всяка седмица допълнително аудио и видео ресурси, както и текстови файлове, които да ви помогнат да влезете в самия стоицизъм и да го прилагате ежедневно. Вижте повече в линка в описанието.